Здравейте, приятели! Аз съм Део. Аз Борис. И днес ще пробваме лютия чипс Доритос, хот пепер и Рафълс барбекю. Нека да започваме! Борис, отварям. Давай. 3, 2, 1. Вкус 7 от 10. И какъв вкус има? Има вкус на малко с барбекю. И това е. Топ дълг 7 лева, тъпанар такъв. Доритос хот пепер. Малко парче. Малко. Колко е люто? 8 до 10. Вкуса? Вкуса не е като начо чипс. Обикновени чипс е. Да правим размяна. Ай, Борис първи изпитва. Люто 6 от 10. Вкуса 9 от 10. Аз да опитам барбекю. Ей тук ще го оставя. Това на мен не ми хареса. Давам оценка 2 до 10. И вкуса е 2 до 10. Не ми хареса. Не бе. Значи, не е зле за мене, но не е люто. Това е проблема. Да, не е люто. Просто вкуса на мен не ми хареса. Това е по-хубаво. Да, това е по-хубаво. Предпочитам това да вземете. Това беше за днешното видео, приятели. Адиос. Абонирайте се, дайте лайк на видеото и си вземете от този.